24 са потвърдените случаи на коронавирус за изминалата седмица в област Добрич. 10 от установените положителни лица са хоспитализирани, като 5 се лекуват в интензивно отделение. Сред заболелите са 3 учители и 1 ученик, информират от регионалната здравна инспекция. За посочения период като контактни са карантинирани деца и персонал от 4 групи в 2 детски градини в Добрич и Балчик. В справката на РЗИ се посочва още, че през периода общия брой изследвани с ПСР тестове и бързи антигенни тестове за COVID-19 лица в област в лаборатории в страната е 287. Общият брой карантинирани лица за областта е 145. През седмицата с ваксина срещу COVID-19 са имунизирани 306 души, медицински специалисти, персонал и потребители от социални институции и служители от образователната сфера. Общо 956 души, заети в сферата на образованието, са изследвани с бърз антигенен тест, като само едно лице е показало положителен резултат. Blue Energy уведомява своите клиенти, че продължава да доставя газ по домове и фирми при пълна безопасност на обслужването и спазване на всички мерки за защита, разпоредени от Националния щаб за борба с коронавируса. Гарантираме сигурност и технически контрол на доставените точно напълнени бутилки и оборудване. Blue Energy – вашият надежден партньор.